Здравейте, маняци! Днес ще разгледаме едно интересно скенерче. Нещо, което може би дори не се знае, че съществува. То е скенер на книги. В случая този модел, който е пред мен в момента, ми е изпратен от компанията, която според мен се изговаря Цезар, предполагам, надявам се. Модела е ET, като извънземното 16+. Но това не означава, че видеото е спонсорирано, просто са ни го изпратили и да си кажем мнението. Като мнението ми, аз нямам база за сравнение, не мога да кажа дали е добре или не. Това, което мога да кажа е дали за някой, който търси подобен скенер, върши работа и дали върши това, което обещава. Цената на този модел е към 800 лева. Да, 800 лева може да звучи ужасно много за скенер, но в такива модели, доколкото ресърчнах, струват до 6000 долара. Защо този модел е интересен? Защото буквално е много евтин. Доколкото знам, е Kickstarter, много успешен. И смятам, че е интересно да го разгледаме и, както казах, дали върши това, което обещава за така наречено малко пари от 800 лева. И дали на вас ще ви свърши работа, ако въобще имате нужда, защото не смятам, че много хора имат нужда от скенер на книги. Дойде и момента да активираш компютъра си или лаптопа с официален Windows 10 Pro. В cdkioffers.com, страницата, която ние ползваме вече от година, за да активираме всички наши компютъри и билдове, може да си вземеш оригинален Windows ключ само за 12 евро. Използвайки линка в описанието, ще видиш, че цената му е около 16 евро. Но в кошницата ще видиш поле, в което да въведеш промокода. Там с SET25 ще намалиш цената от 16 на 12 евро. А за тези от вас, които имат нужда от офис пакет за училище или работа, има също и Office 2019 Pro ключове. И отново, можеш да използваш същия промокод SET25 и да го намалиш на 34 евро. Използвай сега код SET25 и вземи Windows 10 Pro и Office 2019 Pro с 25% намаление. Всички линкове ще намериш долу в описанието. И пак, какво значи скенер на книги? Сканира или обещава да сканирате книги, списания, уш и предмети, но говорим за книги, за време от 5 до 10 минути. Взимате книгата, разлиствате, сканирате книгата и има софтуер, който автоматично работа всичко, изглажда, поправя, вижда се, че те са, всичко е готово и го създава на PDF. Това, което ще направим за сега, е да го анбоксим, защото е доста голяма кутия. И аз още нито съм го тествал, нито съм го разгледал, нито съм го извадил. Така че заедно ще я да го наместим тук, ще видим какво има вътре и за какво става въпрос. Тук има USB кабел. Кутията изглежда доста high-end, смисъл за нещо, което наистина струва доста пари. Типичен USB-B кабел. Както виждаме на всички скенери и принтери, стандартни скенери и принтери. Крайно този. Finger Notes for Book Scanning. Да. Нещо също интересно е, че като отворим книгата и я сканираме, трябва да държим книгата с нещо. Съответно я държим с пръсти. В случая софтуера автоматично изтрива пръстите. Или поне така обещават, това също го тестваме. Не съм сигурен дали само изтрива истински пръсти или тези специални пръсти, които са създали. Мисля, че по някакъв начин ги разпозная. Държи се така или не. Не съм сигурен, само видях на видео. Ще го тестваме. Тук какво е ми? Книжки. Софтуер. Софтуера ще го свалим, защото няма как да инсталирам диска. Това тук какво е? Нямам си никаква представа. Power адаптер. Знаем какво е Power адаптера. Размера му е приятен, малък. Модела, който имаме е ADC-кой ET616. Каква е разлика между моделите? Размера, предполагам. Не можа да видя много информация, но има различни размери. Някой може би иска да има по-мощен стационарен, може да има модел, който иска да го разнася на ляво дясно, някои се сгъват, някои не. И разликата е вече и в качеството на какви функции има, на качеството на камерата, която снима, на резолуцията и така нататък. Съответно, този е малко по-висок клас. Сменяме го на EU. Значи тук имаме US, EU и в кутийката, в пакетчето имаме UK plug. Това ми изглежда като някакъв вид дистанционно. Не знам дали се връзва към уреда или към компютъра. Като сменим страницата, натискаме, сканира, тръгва всичко към компютъра, обработва се, сменяме страницата, натискаме, сканира. Предполагам, както казах, правим анбоксинг и тест на живо.
Това мяза на педала, което е много интересно. И да, почти съм сигурен, че това е педал. Тоест, ако си сетъпници скенера, ако си сетъпници скенера на масата, страничката с крака с натискате, вероятно върши също като този бутон, само че с крак. И така, още по-бързо може да действате. Разлиствате, натискате, разлиствате. Вече разбирам как може да стане за няколко минути да сканира цяла книга до, обещава 300 страници, книга за 7 минути. Честно казано, интересува ме дали е 5 или 10 минути, не, доста бързо звучи. Въпросът е дали имате пак нужда от такава функционалност и такъв уред. Тук има нещо, което мяза на мат за мишки. Даже буквално е същото като мат. Тук това е постелка, на която слагат си книгата, да сканира на черно и на чисто. И вероятно може да се ползва за маус-пад, ама ще се изцапа. Макар че ако го загубите или го цапате, може да се купите друг маус-мат. Слайд. Лайт. Сега да видим, тук пише, че това са някакви лампи. Да. Така, този модел. Не съм сигурен дали ще има. Да, трябва да направя повече ресърч, може би, но говорим сега за този модел. Има лампи, както се вижда. Това, което е трудно, когато... Нали, всеки може да снима сам книгата с телефона в днешно време. Скенери смятам, че са безсмислени. Но проблема е, че като снимаме с телефона, създаваме много често сянка или имаме отражение. Нали, не е лесно, хубайде. Може би разбирам защо се ползват скенери. Аз не, всички документи важни за работа и така нататък ги сканирам аз с телефона. Може би бъдеш, че ползвам този уред, ама не вярвам, защото ми се стори too much work. Има лампи, които светят от такъв ъгъл, това е видели се, от такъв ъгъл. Върху листа, че няма отражения, няма рефлекшън, няма нищо, би трябвало да е перфектно осветено, което, нали, е според мен един фичър интересен. Ху, и така, вече би трябвало да сме стигнали до самия уред. А, той е доста лекичен, бе. Няма да видим друго има, не? Преди да махнем кашона. Е, така, ето го уреда. Това е, като цяло. Ами това е. Би трябвало сега да го тествам, да инсталирам софтуера и заедно да разгледаме как работи и дали работи. А, и преди да продължим, тук гледам интерфейса, с който разполагаме. Типично on-off, ясно, захранването, връзката с PC и бутон. Тоест, тук вече конектваме или ръчния бутон, или педала. Добре, явно може и двете да имаме, но няма страшно. Така, ето го сетъпа, доста елементарен, дори не почетах опътването. Конектнах го към компютър или лаптоп, зависи какво имате. Инсталирах софтуера. И нещо, което не знаех, че можем да правим с това скенерче, което смятам, че е интересно, може би за хора, които имат нужда от такава функционалност, е Present Mode. Той става прожектор, слагат си документа тук и минава през компютъра и HDMI навънка към прожектор. Аз поне като бях в училище като малък, преди 120 години, прожекторите бяха едни големи лампи, които с лупа прожектираха слайда, който беше прозрачен, на стената. Днешно време всички ползват дигитални прожектори, но освен да показваме този път PDF, можем на живо да показваме или предмети. Ето някакъв предмет на цялата стена през прожектора или документ или нещо друго, което според мен доста интересно, което не съм виждал. И това даже ми е по-интересно, отколкото функционалността да сканираш, защото това да сканираш документ, не мисля, че кой знае колко уникално. Да, не е документ, а книга. Имаме тук отгоре, освен копче за on и off, имаме екранче. Yeah. Значи, като сме в present mode, нямаме екранче, като го спрем, имаме екранче, т.е. ето тук може да виждате какво правите на живо, което също е интересно. Аз знаех, че има екран отгоре. Имате копче. Не знам защо има микрофон, честно казано, може би хваща и аудио от някъде, ще го тестваме по-късно. Снимка и on и off бутона. Задната лампа се закача магнитно, което е много интересно, много лесно. И е с тъч. Ето е. Спирам. Пуска. Когато имаме списание или нещо, което много отразява,
спираме горните лампи, ето тези, и светим само столните, да няма отражение. Също препоръчва да се работи в по-тъмна стая, но сега ще тестваме, тук не е кой знае колко светло. И ето го и бутона, който съм и който ще ползвам, да, няма да ползвам педалчето, няма смисъл, сега малко ще ползваме това копче. Еми да действаме, днес ще се опитаме да сканираме няколко различни книги, освен предмети, които ще ползвам. Книги, по-скоро манга. Тази книга Art of War. Един артбук, за да видим как се правя с цветно. И този артбук, който е още по-голям, да видим също как се правя с цветно. Всичко е сетъпнато, както показах, имаме два мода. Един е да сканираме, втория е да презентираме, пак ще го покажа. Пускаме екрана, каквото се случва тук. Малко е забавено, но може да мине през HDMI навън и да бъде прожектирано на стена или... аз не знам на какво друго, може би дори онлайн и така нататък. Така, ние ще пуснем за сега скенера. Имаме разни настройки за да завъртим картина, да кропнем и така нататък. И после имаме експорт към Word, Excel, PDF, TIFF и така нататък. Първият ни тест е с книгата Art of War, която смятам, че всеки трябва да я прочете. Специално издание, което аз взех от Англия конкретно. Заедно гледаме сега какво се случва. Програмата автоматично изправя също книгата, така че не е нужно да си перфектни, малко накриво, даже сега ще тестваме. Първо ще тествам с моя пръст, който държи. Тук също горната лампа има степени спряно и свети само задната, с първа степен и втора степен по-силно. Тук ще изберем в настройките първо, че искаме черно-бяло и двойна страница, т.е. ето, двойно. Имаме линия на екрана. Хубаво, че не е скринкепт, защото мога ви показвам какво виждам и какво не виждам. Намествам ми по средата точно. Пак ще съм с пръст и натискам скен. Я да видим този път какво стана. Аха, двете страници отделно. Тук не знам дали виждате, имаме го пръста обаче. Иначе текста се вижда много добре. Това е даже по-добре от скенър, бих казал. Макар че не съм ползвал скенър много време. И аз сега ще пробваме с тези щипки. Даже ще ползвам само едната от тази страна. Тя има маркировка, предполагам, че, за да може програмата да я разпознае. Така, ще държа тук така. Не е много удобно, но я да видим, втори опит. Натискаме, отнема буквално секунди. И я да видим резултата. Този път няма ми пръст, няма ми нищо. Доста добре бих казал. Сега, ще пробвам няколко страници да сканирам с пръст, че ми е просто по-удобно. Отварям някъде случайно и ще дам цветно, тъй като тук имам цветно. Така, цветно... какво случва, ако в случая книгата ни е малко така крива, да кажем. Я да видим. Този път изобщо се мъча, не го изправям, не съм изправил тук, ми надигнато, както виждате, въобще е ужас. Я да видим какво е разпознало и какво не е разпознало. Така. Ето, тук имаме пак пръсти, разбира се, няма как, но е сканирал страницата и е завъртял. В смисъл... Да, хареса ми, че аз не забелязах. Наистина разпозна къде е средата на страницата. Ето, аз мисля, че е сканирал грешно. Тук се вижда, че е изрязал средата точно. Много добре, добре. Така, тук имаме отражение, според мен. Тук имаме отражение и не е станало много добре, защото хартията е леко глансирана. Тоест, сега ще спрем горната лампа. Препоръчват, когато е по-глансирана книга, като списание или нещо такова специално, да се изгаси горната лампа. Ако сте снимали документ с телефон. Първо, че има отражение, както казах, от всички източни на светлина. Второ, че трябва да има светлина, защото телефона иначе не може да го хване хубаво. И трето, ако имате светлина отгоре, вие снимате, вашата сянка прави сянка на документа. Ужасно.
Я да видим сега тук как ще се справя. Наскаме копчето. Идеално. Нямаме от смисъл, изглежда перфектно. Добре, да продължаваме нататък с манга. В случая One Piece. Избрах код. Хванах от шкафа, имам няколко. Я да видим как ще се справя. Тук ще дадем черно-бяло и ще сме, разбира се, без текст. А не без текст, ами не е текст, а е картинки. Доста хора четат манга онлайн. В смисъл, поне по моето време, преди 15-20 години, къде можем да ги намерим никъде. Така че е доста интересно за хора, които искат да крадат, да копират манга. Да я пиратстват. Да пиратстват манга по-скоро. Така, слагаме лентата на мястото ми по средата. Я, сега ще действам колкото се мога по-бързо. И пак няма да слагам щипките, защото ми нямат време и трудно да скам копчето. И защото имаме рисунки, т.е. щипките са от полза основно за книги с текст и щипката да върху бяла част, чиста. Може и тук да успея, но досадно. Сега просто ще тракам. Добре, избързах. Усещам, че избързах. Штракам. Штракам. Това е. Смисъл имам чувство, че мога да сканирам цялата манга за 2 минути. Я да видим резултата. Еми, просто е перфектно. Да, може и да се... Това, което прави програмата е не само да сканира, но и да изчиства, да прави черното по-черно, да прави бялото по-бяло. Изглежда много клин и много крисп и като замислим, че това реално е камера, която снима. Може би осветлението и всичко наистина е много добре. Го прави наистина много добре като резултат и много лесно. Я да видим как ще се справим сега с артбук. Ползваме... Така, пак имаме леко гланцирана книга, само да кажа. Ползваме много гланцирана книга. Я да видим сега разликата. Ето така. От тук вече виждам отражението, което ще рефлектира и в резултата на скена, но ще го снимаме с отражението, което тук не си личи толкова с моя страна, но на огънатата хартия, която не мога да справя перфектно. Я да видим ако така държа, пак се вижда. Скен. И пробваме втори път, без горно светление, всичко изглежда матирано буквално. Все едно хартията матирана, не си ли, че дори че има гланц. Скен. Хареса ми колко бързо става. Не знам скенерът на времето. Не знам днешно време дали са по-бързи и снимат по-бързо, но това е за секунди. Я проблематичната страница. Ето. Цвети не ми харесват и имаме Glow, този Shine, не Glow, Shine, рефлектира тук и да видим просто перфектно. Няма нищо, много добре. Сцена, ако си махна пръсти, като го изрежда и може би като вкарам Photoshop малко да го оправя, ще изглежда много добре това нещо. Така, идеално за да си крадем wallpaper, ето. Какво може да направим сега? Може да си харесвам тук някаква снимка, да се сканирам, да се ползвам за wallpaper с високо качество. Някой замисля ли се? Сега ще пробваме най-голямата книга, която имам на Witcher-а, Collector's Edition. Да видим дали ще я хване цялата. Тя едва се събира на мата тук и едва ме виждам, даже виждам, че излиза извън екранчето, което е тук горе, тъй че може би няма да успеем да я хванем цялата. Но ще видим. Ай, почваме тук рандом. Да цъкнем ли лампата? Не, има отражение пак. Усещам, че няма да ползвам горната лампа, тъй като при мен всичко е малко по-пипнато и малко по-гланцирано. Я да видим дали сме тук на средата. Така. И да видим какво ще стане с тази огромна книга. Или артбук, по-скоро. Така. Ами... Не съм много впечатлен тук. Тук е резултата на този артворк. Стана перфектен и го изравни, го изправи и вижте колко симетрично изглежда. Но на тая голямата книга може би е много голяма, излиза извън рамките и просто няма
как. Честно казвам, няма го съдя. Това е огромно нещо. Добре. И сега ще пробваме да сканираме някакъв предмет. Какъв предмет можем да измислим? Сега да пробваме с тази фигурка. Можем да я осветим отгоре. Въобще не знам какво ще се получи. Това на екрана изглежда много интересно. Я да го видя само набързо и почва ви кажа какво ми е мнението. А, как я завъртя? Откъде знай? Резултата не е най-добрата, обаче за продуктови снимки не е ли интересно? Това ми беше първата мисъл, като го видях за продуктова снимка. Разбира се, трудно ще я снимам така. Ама, интересно. Ми, да, може и предмети, я да пробвам нещо по-различно. Много, вау, много отразяващ телефон. Я да го пробвам по този начин. Я да ми какво стане. Интересно. Сега, с готови снимки, да кажем, че сме снимали книга, както трябва. Всички 120 страници, 1000 страници ги имаме заснети. Идваме в програмата, избираме кои страници искаме, в случая да кажем, искаме да изберем всички, защото всички са станали перфектно. И отиваме на PDF. Експортваме като PDF, тук може да разгледаме страниците. Сейфаме и нашия PDF, шарен, е готов. Честно казвам, не съм чел никакви опътвания, не съм чел нищо за продукта. Просто го свързах, свалих програмата. Гледам какво пише на програмата, всичко е на английски случай и ако разбираш, много лесно, кроп, мроп, сканирай, визуализирай. Всички копчета са маркирани, ясно се вижда, много лесно се работи. Бутона и педала са удобство, става за секунди. Доста ми хареса. Пак казвам, това ревю ли е? Не знам какво е. Смятам, че почти никой не му трябва това нещо. Тъй, че не мога да кажа, вау, много яко, вземете си го. Просто исках да ви интродусна към тази идея, че такива предмети съществуват, че такава техника съществува и да видите гордо как се ползва и какво може. И за тези пари наистина, ако съм предвид колко са скъпи иначе другите варианти, аз съм доста доволен, много лесно работи на лаптопа, отнема секунди. Фичър си, екранчето, копчета, осветления. Еми това беше. Аз честно казвам съм доста впечатлен. Не знам дали ще го ползвам, но за хора, които имат нужда, смятам, че най-интересният фичър за повече хора, не че е най-интересното, но нещо, което повече хора могат да ползват е прожектора, тъй като могат да си слагат тук. Я да видя, пак казвам. Взимат и книга, показват я на класа, коментират я, или предмети, или какво ли не. Да прожектираме на живо предмет на стена, на прожектор, на екран, на телевизор, нали, чрез HDMI, на каквото го вържим. Това е според мен много интересно. И това беше моя импрешен, ревю и анбоксинг на Caesar ET16, ако на вас ви е интересно, ще има линк отдолу в последното, къде може да си го купите. И това е, благодаря, че гледахте, кажете ми какво мисля за такъв уред, дали сте чували въобще за такова нещо, дали ви имате нужда и дали искате да гледате други такива видеа с интересни чаджи, които смятам, че още не сме чували, не сме виждали. И това е, благодаря, че гледахте, аз бях Николай Цетабан, абонирайте се на канала и чао-чао!